Беда и мнението ви за този двубой. За пореден мач влизаме трудно. Но положително това нещо от нашето трудно влизане е, че футболистите проявиха огромен характер и се пребориха с егото си, за да го вземем този матч. Но мисля, че след гола, който отблязахме, тотално контролирахме всички футболни действия на терена. Нещо, което мога да съжалявам, че имаше доста ситуации, които могахме да отиграем по много добър начин, по-добър от това, което направихме на терена. Създавахме доста ситуации и изпуснахме, което е лошо. Но пък е хубаво, че излизаме. Надявам се, че в следващия матч ще създадем пак толкова. Към дулото към Буров Цонев се присъедини Вандерсон като голмайстор. Като че ли това е един от позитивите от днешния двубой? Казах и пред вашите колеги долу пред телевизията, тук е момента, никой не си позволявам да използвам персонални имена, но хора като Камбуров, като Цонев и като Райнов изиграха тези мачове, които възгъстен цикъл с болешки, с проблеми. Това показва едно огромно израстване на нашето семейство. И благодарение на това, че всеки един отдава и починява себе си името на колектива, се получават и тези резултати, които могат да бъдат много по-добри, но още древни детайли ни липсват, за да може наистина да се забавляваме и да се превърнем в отбора, в който аз си го представям в главата си. Признание или отговорност е това, че четирима от футболистите попадат в националния тим на селекционера Петър Хубчев? Това е като въпроса за песимиста и оптимиста. Всеки сам ще го разбере за себе си. За мен е чест, за отбор като бюро е, за града да имаме национали. Но тук е нашата работа да може да ги държим реално и здраво стъпали на земята. Това, което му казах и на Вандерсън, веднага след като излезе, че големите са големи, когато са гладни винаги. А не да се задоволяват. Тук е и ваша грижа в момента като журналисти, не само вие и вашите колеги, да не превъзнасяте, защото в България сме много лесно се свикнали. Край, вече този е голям, този е велик. И в един слаб мач, което е нормално всеки един да направи, отиваме в другата крайност. Да не използваме епитети, които не са приятни, за че има и малки деца покрай нас. Благодарим.